Здравейте, искам да ви покажа един двустаен апартамент, който се намира в Стария град Поморие. Както виждате, още се работи по апартамента, тъй като сградата още не е готова, не е завършена. Апартаментът е 60 квадратни метра с източно изложение, разположен на трети жилищен етаж. И тук е момента да кажа, че към апартамента има и склад от 3 квадратни метра. Очаква се сградата да вземе акт 16 в 2026 година май месец. Тук имаме една хубава широка тераса и скеле, който ще бъде премахнат до 2-3 дни. Това е жилищна сграда с нормална такса поддръжка, нещо от сорта на 250 до 300 лева. Цената на апартамента е 96 000 евро. И тук имаме една баня с нормални стандартни размери.